Здравейте! Днес ще ви запозная с един метод за понижаване на шума във вашите снимки. Той е много специфичен, понеже за целта трябва да се направят една поредица от снимки от статив. Служи за понижаване на шума, който произлиза от транзисторите в матрицата. Това е единият вид шум, с който можем да се справим. Другият вид шум е такъв статичен шум, който се появява при много дълги експонации от затопляне на батерията, понякога от дизайна на матрицата се получават някакви линии, но това е общо взето за сапонерките въжи, макар че го има и в DSLR-ите. Значи метода може да се използва за сток фотография, за да си намалите шума на снимките. Също така може да се използва, ако искате по-широк дов да получите, когато снимате макро и наличната светлина, с която разполагате, просто не ви е достатъчна. В такъв случай трябва да снимате на по-високо ISO, снимките стават по-шумни и с този метод шумът се отстранява. Методът е много прост за изпълнение. Значи, тук съм ви написал формулата, по която се пресмята прозрачността на всеки един леер. Значи, снимките, които правите поредицата от снимки, се слагат една върху друга в един файл. Като аз тук съм ги сложил предварително, за да ви улесня, за да е по-кратък урока, но принципно се зареждат се от scripts load files into stack. Тук избирате folder, browse и си избирате папката с вашите направени файлове. Давате OK. Там включвате опцията Align Images, за да ви ги подравни, ако случайно е мръднал малко статива. Също така се препоръча снимките да се правят при едни и същи ръчни настройки. Също така фокуса, като хване апарата, пак е за препоръчане да го превключите на ръчен, за да не мърда между отделните кадри. White баланса и другите неща също трябва да са еднакви. След като Photoshop ни зареди всичките снимки в един файл, идеята е всеки един от леерите да е с някаква определена прозрачност. Като по такъв начин се натрупват единствено полезните детайли, а понеже шумът се появява във всяка снимка, понеже е хаотичен, шумът се появява във всяка снимка на различно място и по такъв начин между отделните снимки той се самоунищожава и остават единствено полезните детайли. Формулата за изчисляване на тази прозрачност е следната. 100 върху поредния номер на слоя броено отдолу нагоре, като това всъщност е прозрачността, на която трябва да поставите определения слой. Ето аз тук съм ги задал за вас. Първият е на 100%, следващият на 50, 33, 25, 20 и така нататък. Аз съм заредил 16 снимки. Всяко удвояване на броя на снимките намалява на половината шума. Или все едно, ако сме ги снимали на 800 ISO, две снимки, като сложим две снимки в стека, ще се получи на половината или 400. Все едно е снимано на 400 ISO. Ако заредим 4 снимки, още на половина, значи все едно сме снимали на 200 ISO. Ако заредим 8 снимки, все едно сме снимали на 100 ISO. И така нататък. 16 снимки, 32. Дори можем с нашият апарат, който не е толкова качествен, да постигнем едно завидно качество, като на апарат от най-висок клас. Естествено, когато става въпрос само за шумовете.
като изключим останалите неща, като рязкост, обектива, матрица, мегапиксели и така нататък. За целите на урока аз тук съм направил 16 снимки на 3200 ISO. Като мога да ви покажа каква е разликата. Значи с натиснат Alt цъкам тук върху първия слой. Ето виждате. Фактически това е една снимка на 3200 ISO. Пускам. Така. Тук някъде на друго място, ето вижте тук колко е шумна. Но с натиснат Alt като цъкнем тук се зареждат всичките леери. Виждате каква разлика има. Преди, сега. Това е, надявам се да съм ви бил полезен. До следващия път.